Здравейте! Още в първите секунди искам да ви отправя едно предизвикателство. Имате ли огледало? Отидете и застанете пред него. Погледнете се, поемете дъх и си кажете «Харесвам се». Опитайте. Кажете го още веднъж и още веднъж «Харесвам се». Не е лесно, нали? Кога огледалото се превръща от приятел във враг, учи ли се самочувствието, учи ли се на самочувствие, за това ще си говорим днес с моите гостенки в студиото. Едната слуша и лекува душевни рани, Виктория Дякова, психолог, а другата може да те разсмее до такава степен, че да забравиш за всичките си болешки и болки. Деляна Маринова Джуджи, която е и водеща на Healthy Lifestyle. Тук в Код Хелти. Здравейте, прекрасни момичета. Здрасти, знам, маги. Си подготвила един вид за огледалото, казвай ами го. Ами не мога, то просто ми дойде веднага, сега като ти така отвътре. Седяла, застанала една пред огледалото и казала, огледалце, огледалце, коя е най-красива на света? Огледалцето помълчало, погледнало и казал, еми мръдни се да видя. Това е от любимите видове, интересна истина. Вики, защо е толкова трудно да застанем пред огледалото, да си кажем, че се харесваме? Това с вътрешното си, аз ли трябва да се преборим, за да... Между другото, това не е трудно за всеки. Да, за определени, на мен не ми е. Да, за определени хора. На мен не ми е. Щастливка. Щастливка. Ти ще ни комплексираш сега през цялото няма, време. Няма, ще ви дам съвети. Добре. Защо е толкова трудно за голяма част от жените? Да, наистина не е за всеки. До голяма степен зависи от това как са се отнасяли с нас, нашите родители. Тоест, те са били нашето огледало. Ако родителите са ни казвали, че ние изглеждаме добре, че се справяме добре, насърчавали са ни, били са окуражителни с нас, съответно ние преповтаряме това поведение сега сами със себе си. Затова е много важно родители, учители, всякакъв вид авторитети всъщност ни учат как ние самите да се отнасяме със себе си. И ако родителите са били окуражителни, съответно сега не е трудно, както най-вероятно е било при Джуди. Не, при мен не беше така. Аз съм от поколението, чието родители бяха много, много критични. Да, точно. Да, и много взискателни. И много взискателни. Аз, например, не си спомням майка ми и баща ми, някой са ми казали, примерно, колко си сладка, колко си умна, колко си талантлива. Примерно, не. Даже все децата на другите бяха по-окей от мен. Явно, може... Да, сигурно. Да, обаче, като се замисли, може би средата, в която си живяла, е била такава позитивна. Не, в интерес на истината, аз съм усещала подкрепата и любовта на родителите, защото, да кажем, аз правих нещата, които искам да правя. Никой не ми е казвал, не, това сега, примерно, няма да го правиш. Да. Нали, да ми пречат. И това си една правилна посока в бъдещето, в дългосрочен план да се харесва. Да, само че не с приказки. Примерно майка ми наистина не беше от родителите. Такова беше тяхното поколение родителско. Сега нали, като коментираме предаване, което е за пластична хирургия, така или иначе. Много жени имат така тежки душевни проблеми и ги решават прибягвайки до пластична естетична хирургия. Джуджи, знам, че ти нямаш нито една пластична операция. Как се опази? За сега. Не е късно да станеш заразилно. Пак ти казвам, всичко... жените трябва да разберат едно нещо. Не казвам в никакъв случай, че не трябва да се поддържа една жена, особено с напредването на годините. Но в крайна сметка красотата на жената идва от нейното излъчване. Всички, вие тук ще се съгласите, пък и зрителите ни, че има супер красиви жени. Нали? То като го погледнеш, то е изваяно, не всичко му е най-прекрасно. Обаче, нищо като излъчване. Даже в един момент става неприятно дори да разговариш. И в същото време има обратните случаи. На не красиви жени в никакъв случай, но толкова нали, харизматични. Това идва да покаже, че всъщност красотата на жената извира от вътре. Обаче много е важно да го осъзнаем, да го разберем и да можем да си го наложим, защото много жени живеят с обремененост и търсят външно потвърждение. Точно така. Да. На мен обаче ми е любопитно, мускул ли е самочувствието? Може ли да се тренира? Може, разбира се, че може. Обаче въпросът е точно това, което тя каза. Наистина, човек да осъзнае, че не е само външността, е основата на... Даже въобще тя не е основата на самочувствието. Да, тя с годините заминава, нали? Няма нищо вечно. Особено красотата. Може си най-красивата жена, да имаш и излъчването. Обаче в един момент... Нали, никой не е избягал жив от живота. Да. Всичките остаряваме. И колкото и да има дори не само пластични, ами и козметиката да напредва, и въобще времето да напредва, филтрите в Инстаграм да напредат, се е тая. Ако ти не го носиш вътре в себе си, това излъчване, ако ти не се примириш и не
разбереш, осъзнаеш и приемеш, че времето ще идва, ще идват бръчки, тази красота ще идват промени, именно. Промяната е единственото сигурно нещо. И ще ти е много трудно. Докато ако ти знаеш, че имаш една стабилна основа, че ти си добър човек, че имаш някакви ценности, които за теб са ценни, нали? За това, че си добър за другите, за това, че правиш нещо полезно за другите, че се грижиш за себе си и други неща, които са устои във времето, те ще ти дадат това самочувствие. И красотата ще е само една черешка на тортата. Защото... Да, обаче... Като каза мускул, само да... Ти ще ме... Със сигурност ще кажеш, че съм права, защото това е психологично изследване. С тези две красавици днес видя няма да гледате, само да вметна. След малко. Има... Психолозите го казват това нещо. Дори да... Е така, седиш си и правиш тези движения на усмивка. Психолозите казват, че след малко, дори сега може да не ти е смешно в момента, но усмихвайки се, дори е така на нищото, след малко от връзката, която се прави между мускулите и мозъка, ще почне да чувстваш прилив на щастие, на радост. Така че мускул е, да, и се тренира. Това исках да кажа. Така, събрахме за да ви има едно видео. Които много се харесват и всичко знаем, но все пак има една дама в епизода, която има проблем, която 6 години, от 6 години има сватбена рокля, но все не намира повод и причина да я облече и да пристъпи към така важното събитие, просто защото не се харесва. Нека да видим.